През последните няколко месеца североамериканските Съединени щати са извършили редица нападателни действия срещу силите на Оста, вследствие на което Германия и Италия решиха да скъсат отношенията си с тази държава и да обявят положение на война спрямо нея. Българското правителство в изпълнение на задълженията си по член 3 от Тристранния пакт реши също така да скъса дипломатическите отношения с североамериканските Съединени щати и да обяви война с тази държава, както и с нейната съюзница Англия.